кънги. Шадо, поправих ти винарата от стария пак, искам да ти пратя скриншот. Зен Торно. Венци, чуй. Шадо, Вена, наживо ли сме? Не. Наумряло сме. Не. Отрая, стримаме в момента. Това кола да избирам. Аз съм с Зен Торно. И аз, Зен Торно Пауър. Някой е заложил 500 на мен. Аз имам толкова малко състезания, само 400 някъде. А не 300 бе. Къде 400 аз отидох? Анархия, мавокс, анархия заради ти. Кога ще има The Forest? The Forest е спряна, докато... Аз съм първи, а не. Не намеря кодове, за тъпът игра или някак купия. Не е тъпа, как на тъпът е тъпа. Лад, защо тия следат се още... Не е Коледа, бе, what the fuck. Що не отивам, бе? Що си първи, бе? Защото съм господ. Чойтър. Оф, астрел, катър даун. Гледай. Виждаш ли господа как те задмина? Не! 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 Чао, чао. Нали знаеш, че аз съм с тунингована? Бай, бай! И без тунинг. И без тунинг ще го направи. Хе. Човек, какво става? Що съм последен? Не! Защо ли? Аз съм пък четвърти, което е очудващо. Аз съм първи! Лулу! Което също е очудващо. Да. Ехе, какво беше ти търкалене, бе. Момичета, чакайте. О, Венци, какво правиш долу там? Момичета! Пари ли намери земята? Чакай. Стой. Пазете се! Не бързен. Леле, виждам оврайда. За ръце ли се дръжа, меко? Да. О, добре. Ще ви падне шапката от това чудо, което ще видите. Чекте, за кого ме бутя да е? Гледай ги, бе! Анархия. И като им... Не. Какъв е той FPS дроб, бе? Леле, тия на тази страна са ми толкова... Оу, отвратителни. Сега тук не знаеш какво ще стане? Една главоблъсканица просто. Ще стане меле. Трябва да го направя възможно най-бързо. Венци, сори, ти ще трябва да ща. О, what? Ай, до после... Какво тук трябва? До после. Ще, що не го скочих, бе? Какво правя, бе? Ай, битко, я ще трябва да остава. Защо спря да кънинг? Защото видях какво направих, батфела. Иначе ще игра, но трябва малко да се понауча. Какво правите, бе? Ей, тук е късмет. Не, аз съм втори! А, първи съм, бе. Изкарах си къла. То спич, какво прави тука? What? Той нещо не мога мина аз, смъртно. Аз умрях, беше. Аз просто не мога мина ти. Това е абсурд. Погледа насам, бе! Бягай! Да, аз назадна ще е кача, добре. Не! Не! Мале топич, ако ми изпревари човек! 5 чекпоинта остават! Охо! Как не успях да ускоча? Тук се бутаме на тия чудо и никога няма го мине. Не. Ужас. Как мога да има такова нещо, е? Те са мазохисти. Айде, добре, Венци, меси, няма нужда. Не, човек, дожа ме свърши, what the fuck? Оригиналната просто. Човек, гледам и тук има някой скоти сега. Да, но няма лорайдове, спокойно. Добре. Видях в Snapchat, че са ти дали лаптоп Acer Predator, но защо винаги дава безплатно? Аз нямам лаптоп, нито компютър, искам на вас безплатно. Брат! Той не е мой! Той е само за ревю. Ей, това не мога да разбера защо не мога да си го набиете в главичките. Защото трябва някой да взема, да му върта, да мога да го хипнотизирам и да му набия в главата, че не ни ги дават за нас. И аз съм с розово зентърно. Супер. И сме без къста ми. Супер. Леле, тука стана еба тип. А спринт е тука. Верят на първо място. Избийте го!
Не бе, где ето така бе? На сапун! О, а сприте нещо тук е. Не, Вера! Не ми го набивай! Бъди добър! Не! Ще го набия добре! Не! Далеч от мен! Ле боже! Офеди е лучи стълба. Не бе! Йес бе! Направих го прекрасно! Второ място! Еми калака, дай, имам рокет слиган от принцип за нещо друго стана въпрос. Какво стана, Павле? Как са блъска ти, Давид? Йес бе! Първо място е! Поне се докоснах до първата позиция, пък дали ще бъда, не се знае. Проблема е, че има още доста време от това състезание. 9 мили е. Чекме, ще стане просто. Е, чакай, това няма, няма такива невъзможни неща. Къде паднах, бе? Тука ще си играя руска рулетка. О, добре, никой не ме шиба. Аз се връщам. Не! Ма какво трябва да правя? Къде скачам, бе? Чекпоинтите, Митко, вземе чекпоинтите. Аз съм последен, найс. А, what the fuck? И кой е то? Това не мога да го... Ма бускаш тук е садавя. Опа! Опа, тука ми мирише малко на проблеми. Йес бе, взех буста, леле! Взех буста! Ебате чудовищния джъмп направих! Ух! Уху! Кой си ти бе? А тука бе? О фак, о фак, тука се пребах обаче. Един скучи водата, найс. Оу, тука загубих много време. Не съм последен. Браво! Учитващо, но факт. Как гръмнах йон, бе, не бе! Втора приятелка, искам се. Ох, тука ми се зависи от това. Чакай бе. Прото е зад мене. Чакай бе, мърша! Имам още 50 чекпоинта. Жив съм! Жив съм! Четвърто място съм. Не! Не, Митко! Аз съм отзад! Не, не стана! Стой, стан. Отзад е хубаво, стой. Човек... Ама на тебе не ти е хубаво! Пак съм на последно, найс. Спокойно ми има време. Shadow, кажи! Леле, това горе ли е? Леле, да много направя. Прото. Ще мреш, прото. На седма съм. О, той... Леле, леле, го взех! Море, фак! Не взех чек, чекпоинта. Нали каза на Арк, обясних. Ами? Обяснете му защо. Не, на Арк. Ох. Не, не, направи ли го? Направи го. Фак, аз съм на второ място. Човек, по някакъв път много мисля, че не знам. И това. О, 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 не, first place, why? Защо на първо място, какво стана с прото, бе? Ох, защо се върна? Той на трето място. На трето беше, бе. Той ме изпревари, аз го видях пък. Ехе. Ли тука са, о, не, къде? Къде отивам, бе? Къде отивам, бе? Мега джъмп, мале, то се стъмни. Аре, леле, ще падна някъде! Фак! Падна човек! Ти ли си зад мене? Сигурно не знам. Ти ли ме ударя? Не, не, не. Аз сега се респаунах, че съм просто тук и не знам какво направих. Къде пак е, ле? Добре, бе, тия прости колко много ме забавих, аз до сега шага съм финиширал. Човек, знаеш колко пъти се треснах там, дето не трябва. Фак! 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 Аз съм почти на половината на състезанието. Не, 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 не. Малко 50-50 направих с зенторното. Ако така беше, аз не ги разбивам тия с скейтбордовете. Учих го! Дай накрая. Я ме добавете, сприте, оцели момента, когато го кажеш. Леле! Знака от тебе. Пак не го оцели, бе. Бях на 6-та позиция. Аре.
Аз поне имам преднина. Съм на четвърто място, което е доста задоволително за мен. Така че... Все едно съм на първо в моите гледания. Yes! Не! Не! Добре, добре. Калака, после ще покажа като станем само двамата. Ще бъде мръсна тайна само между мен. Пиша в друг чат, ми зида да си потвърди имейла, защото не си потвърдил имейла, например. И аз това трябва да го пусна, за да... О, да, много е полезно между другото. Дум, трябва да го направя след това. Аз не знах, че не съм го направил. Мислях, че съм. Смисъл, то ти за някой, ако идва да ти спами, защото сега примерно ти ще ме блокнеш, ще ме баниш, де. Аз за 2 секунди съм си направил нов акаунт. Айде бе, спринте, защо ме буташ, бе? Премести кода за намалени, друг път, сега кода направя, че причина картата. Ох, зенторното ми човек няма душа. Това е да си с такова без тунинг зенторно. Не, не, не. Ооо. Малко Токио дрифт. Това е третия? Или не? Да. Какво? Ти на кое място си? На четвърто. Четвърто. Браво бе, Вена, душиш му го. На трето! Ооо. Даже мисля, че виждам и втория. Аз бях на пет. Бях обаче. Беше. Обърни се! Yes! Про стайлер. Ох, защо? The fuck? Това е много малко тука. Айде, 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 айде! Къде? Виждам някой, виждам някой, виждам някой! Не, кой виждам? Бисерала, той е на второ място! Вената! Да не си ял кисело мляко, бе. Ами, явно е помогнал. Аре, по-бързо паде, бе. По-бързо паде. Не, what the fuck, бати фейла направих! What the fuck! Това много ме забави. Това много ме забави. Пак не ме настигнахте, обаче... как няма да... Да се факам и... А така, бави се, бави се, бави се. Бави се, че на мен ми трябва малко така. What the fuck? Аз не мога да взема чекпоинта. Не мога да взема чекпоинта. Край, настигате ме! Не, кой там? Вера, ти ли си на второ място? Ооооооо! На второ съм, да. Край, ти ме настигна. What? Това е невъзможно! What the fuck? Ооо, виждам някой напред, който падна! Да, ти ме изпревари. Вената entered first place. Дали? Не трябва ли, бе? Нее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 ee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 e
Пак, откъде? Ако не ми се чеше, просто не. What? Как се взема ти, бе? Ами сега ще ти покажа. Пак. О, взех го! Много добър! Фак! С буста! Край. Аз малко по подлия начин, обаче... Ко? Чакай, къде? Йес, бе! Йес, бе, братче, на кърс картата, бе! Йес! Къде отидох, бе? На кърс картата! Къде отидох? Отиде на трето място. Аре, бе! Ха-ха! 8 чекпоинта само остава. Как се прецака, човек? Даре ми е бати. Бях на първо място. Аз си викам край, не мога да те настигна, ти имаш бати преди напа. Изведнъж. Подмина си чекпоинта като пълен на такъв, нали? Направо. Не ти дреме, бате. Викаш, ай, карам напреде.
Летя с колата, летя с колата, нататък без края полетя. 4 чекпойта! Това ще бъде велика победа. Айде, спринтайте, омина, тук направи грешка. Да бе, да, оу. Мале. Четвърто място съм. Би се радвал точно зад мене, не трябва да правя грешки, защото трябва да дам всичко. Да го направя. Защо Зенторното не дава газ? Зенторно! Виж го, то всяко прави, бе! Що не можах да го иска, че това, бе? Правиш, бе! Зенторно, дай! Не, той ще ми взема от буста! Бе! Не! Залеза! Не, това е! Ще трябва да, минем между тея ли, бе? Пак, клопнах във водата. Мале, тука сега е много напечено! Ооо, всички сме на финиша! Фак! Е. Човек, аз съм на четвърто, Вена! Аз съм на четвърто, е как? Аз съм на пето вече. Не бе, Вена! Вена! Ужас! А, не, това сега ще бъде на Евади късмета! Ужас! Ужас! Ооо, пето място! Кой ще го мине? Кой ще бъде първият късметлия? Никой. О! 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 Моля ти се! Умрете! Бъднете го е! Финиш лайн! Yes!